Ние сме масовката тук. Канарите. Не, ти ще клекнеш, Гришка. Ти ще клекнеш, мъжете да Ама дай да въдали на Григор, бе. Чак повече. Току-що. Идеята, виж, ние имаме говорите да сте това е как писал да мога ще направим готини препратки после през твоите видео. Добре. Боби, я направи снимка с мен. Не знаеш как? Някъде се чуваме, мога да разкажеш. Да си ги имаме. Отиде в масовката. Ако иска да е там, да се стане. Да речем едно стапа, ако там Аз да. Чай са, аз съм първи гръща с мен. Много добре сте ансамбъла там. Бяло, зелено, червено. Може да сме оставали. Да, просто аз да го предам после на него. Само да не се закриваш с него. Гришка, те кой е? Ще знае кой е. Знаеш ли кой да беше? Искам да ръкопляскате. Значи реда е следния. Терзи, Григор, Ралица. Ралица, Ето, дават ти. Диана. Ние така сме се наредили. Катя. ти ги знаеш. Катя, Нели, Нели, Тони. Ние сме си наредили Андрейка, обаче перфектно. Андрейка да беше. Его е, Не. Андрея след Тони ли беше? Преди Петя и е След след... мене, да. Добре, значи всъщност... Значи Тони дава на Андрей само, знаме ли така? Ей, Не, че вървим добре. И Андрей го дава на Петя. Какво знаме ли? Да бе! Знамето ще го, но тогава моето знаме го оставям. Тези тогава. Ние отзад. Някой ще ни брифне ли? Той иска да прехвърляме знамето, което е цитира. Добре бе, гледай сега. Аз го давам на Гришата, после вземам твоето и той го продължава натам. Добре, Аре бе! аре, че нямаме батерия на камерата. Айде, хора, разчете се и без да се притеснявате. Няма значение да сбърка някой. Ти ще ни отрежеш, ще направиш Да, готини. точно така. Пускай го Това ми е хубавия профил. Значи той ще ви отрежи, ама аз не. Аре, готови сме! О, шитка! 3 дена младите дружини, как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят, на боя реват. Пристъпи ужасни! 12 път. Гъсти орди лазят по урвата дива. И талая стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там усарите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът му говори с други вик. Ура! И с нов дъжд куршуми, камъна и дърве, дружините наши оплискани с кърви, пушкат и отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Добре, не се смей, защото трябва да е... Страхотни са Трябва да е Ай, сериозно. млък люде! Така, кой е следващ? Аз. Готови ли сме? По шкалата екнат турците реват. Написи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци. И пак се завръщат българи орловци. Като лъвове тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отворът е лют. 3 дена вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братски орли не фъркат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Кът шъпа спартанци под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода войната и себе дори.
При тез думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират, канари тогаз, патроните липсват, но волите траят, щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на този славен ръд с една смърт юнашка и една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх високия, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъне и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някой си изкряска, и трупове мъртви фръкнаха завчаска. Кът демони черни на черния рояк, катурят, стропалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик. Боят се обръща на смъртен щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни си гърди, и фърлят се с песни свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. Но вълни по-нови, от орди дивашки, гълтът потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес Йош Балканът щамбура зафаща. Спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна като някоек, турва на урва и от век на век. Айде, Браво!